Здравейте, скъпи Блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блестлав, в нашия канал. Темата ни днес е от рубриката Любовен сериал. Натиснете камбанката и бутон Subscribe, за да получавате известия за всяко ново видео. И да започваме с нашата любовна седмица. Тази седмица е посветена на любовен сериал и сценаристите сте вие. Изпратихте ми различни сценарии, от които аз така подбрах 6 различни теми. Всеки ден ще имате различна тема от любовен сериал от 42 до 47 епизод, като така един горещ старт за 2021 година. Напомням, че любовен сериал е най-близкият формат до личен рийдинг. Тоест, това, което виждате, че се случва тук, наподобява това, което ще се случи с вашата лична енергия, ако вие решите да си направите личен рийдинг. Ако желаете да си направите такъв, през март месец може да запазите, т.е. сега да запазите за март месец своят слот за личен рийдинг, може и за април или за когато пожелаете. Сега, започваме с първата ни тема, която е по предложение на една от нашите дами в канала. Това са прекратени отношения. Въпросите, които днес ще разгледаме, са какво се случва с него или нея, след като вие сте сложили край на отношенията ви. Тоест, вие сте били главното действащо лице. Вторият въпрос е, тя ли е любовта на твоят живот? Третият въпрос е, липсваш ли му, съжалява ли за разрива между вас? И четвъртият въпрос е, какво предстои за теб лично любовта до 6 месеца? Напомням, че това е прочит на общата енергия. Тоест, някои от въпросите могат да ви вдъхновят, могат и да ви резонират във физическата реалност. Не приемайте всичко на 100%, освен ако сърцето ви не подсказва, че то се отнася за вас. Нека да започваме с подредбата на картите по 4-те въпроса. След това ще видим посланието и ще подчертаем. Така, първият ни въпрос е какво се случва с него или нея, в зависимост от пола на човека, за който се интересувате, след като вие сте сложили край. Вторият ни въпрос, той ли тя ли е любовта на твоят живот? Третият ни въпрос е, липсваш ли му, съжалява ли за разрива между вас? Липсваш ли му, съжалява ли за разрива между вас? Въпрос, какво предстои за теб в любовта до 6 месеца само за теб, само в твоя живот? Готови сме с подреждането на основната енергия по въпросите.
нека да видим какво иска да ни даде като послание енергията по тази тема. 42-и епизод на любовен сериал, а именно темата, която ще разкрия какво се случва с човека, след като отношенията между вас са прекратени по ваша инициатива. Първият въпрос, какво се случва с него или нея, след като вие сте сложили край на отношенията ви? Това, което виждаме за този човек към момента, е, че той е в някакво състояние на търсене. Наистина на търсене, с енергията на Дахърмит, на търсене на себе си, бих казала. Защото този човек сякаш има желание да има семейство, уют и топлота, но не знае как да ги постигне в физическия свят. Просто бих казала тук дори, че е много възможно при него да има това усещане за празнота и купнеш да бъде в семейство, купнеш да бъде във връзка, но просто да не знае как може да го постигне, т.е. да няма идея дори как може да го постигне това нещо. Има много хора, които, нали, казват: аз искам да имам семейство, аз искам да имам връзка, обаче всъщност като се стигне до там това нещо да се случи, те просто блокират и не знаят как. И тук бих казала, че този човек мисли за вас с тази идея, че с вас очевидно има някакви пропуснати шансове относно постигането на това семейство или по-задълбочена и сериозна връзка. И така, след като вие сте го напуснали, сякаш много се затворил в себе си, в мислене за това като някаква мечта, като някаква отнесена такава мечта, нещо, което иска ми се, но то е толкова далече от мен, че не знам как изобщо мога да стигна на това ниво. Сякаш този човек иска да ви се извини или мисля за това как може да ви се извини или как може да предложи нещо, за да оправи отношенията ви, но честно казано, това е малко като паралелна реалност, което го виждам тук, т.е. той може да го мисли, може да го иска, може да му се върти такава идея в главата, но то е буквално като нещо, което остава, да речем, вечер си го мисли, знаете, хората стават по-чувствителни вечер, по-сантиментални, да речем, вечер си го мисли или когато е сам си го мисли, но когато сутринта слънцето изгрее, влезе си този човек в ежедневните неща и напълно забравя и реално, затова казвам, че е малко като паралелна реалност, защото сякаш усеща пропуснатите шансове с вас, сякаш иска да се извини, сякаш иска нещо да предложи, но всъщност остава в енергията на отшелника, на една изолация, на една замисленост и една така откъснатост и от вас, и от реалните, истинските неща в живота. Нека да видим какво се случва с него или нея, след като ти си сложил край на отношенията ви. Това, което виждаме, е, че е много възможно, ако вие сте жена и този човек е мъж, в живота му вече да има жена, която така да го е впечатлила и която да се опитва да го умае и да така вземе вниманието му, въпреки че не съм сигурна доколко би успяла, защото тук имаме магиосникът и една Queen of Cups, което ни говори някакси за това по-скоро не е вашата енергия, ако това искате да чуете, по-скоро го усещам като енергия на някаква друга жена, която се опитва така, да кажем, да го омагиоса с думи, с въздействие, с външен вид, за да му предложи, може би, някакви по-сериозни отношения. Но този човек определено бих казала, че някак си откъснат и дори да има такава жена в живота му, той много добре, много ясно не я вижда и не е готов за това, което тя иска от него. Нека да подчертаем.
което виждаме, че този човек е в много защитна... Той се пази, той се съпротивлява. Значи, дори да има такава жена, която... Жена или човек, ако, примерно, вие сте мъж и гледате за жена, приемете го като човек. Тук го виждам, този човек, в енергията на Queen of Swords. Той се защитава, той не допуска до себе си. Има съпротивление, има просто блокаж, явно някакъв свързан с обвързването. И честно казано, затова го нарекох и паралелна реалност малко по-рано, защото този човек хем иска някаква част от него да направи нещо, хем се съпротивлява и... отрича и бяга от връзка и от обвързване. Това е, което преживява в момента. Също така бих казала, че ако дори да му минава през ум, че вие нали, може да поправи отношенията с вас, веднага се спира, защото осъзнава, че ще получи съпротива от ваша страна. Т.е. вие очевидно по доста категоричен начин сте го отрязали този човек и той сега дори така да има подтик да се върне към вас, на него му излиза първата картина, как вие не искате да го виждате, не искате да разговаряте, как вие по-скоро ще го отрикнете. Нека да видим втория въпрос. Той ли тя ли е любовта на твоя живот? Мили мой, това е човек, който определено бих казала, че не знам дали е най-голямата любов на живота ви, но определено Бог ви го е пратил с идеята да намерите нещо един в друг. Имаме два пъти енергията на шестиците, на Six of Cups и на Six of Pentacles. Все едно този човек е изпратил него при вас и вас при него, за да научите нещо един от друг, за да постигнете някакъв тук не само баланс в човешки плани отношения, а все едно вселенски баланс. Тоест, този човек ви се явява минимум една от най-ярките сродни души във вашия живот, чрез която е трябвало да постигнете някакво разбирателство, някаква мъдрост да натрупате един към друг. И определено голяма любов се явява във вашия живот, голяма любов, голям дар от съдбата все едно. Другият въпрос е дали вие сте си взели най-доброто от това взаимодействие между вас. Определено бих казала, че това е една от любовите, които ви е изпратена от съдбата като подарък, за да научите нещо един от друг и да си дадете някакъв вид баланс в живота. Понякога баланса обаче се случва по един такъв път на трудностите. И вие най-добре знаете дали сте го получили или не сте го получили това, но определено бих казала, че този човек ви се праща като една от големите любови във вашия живот. Дали е единствената и най-голямата, то няма как да е единствената, но най-голямата, не мисля честно казано, може би една от по-сериозните роли в живота ви. Нека да подчертаем. Ето King of Cups. Еми, явява се, определено се явява като голяма любов този човек. Но за мен на този човек тук още само от първия въпрос виждам, че му липсват основни качества, за да бъде нещо повече от любовта на живота ви. Тоест да бъде партньора на живота ви. Защото да направим тази разлика. Някой може да е любовта на живота ти емоционално, но да не може да бъде партньора на живота ти, защото е неозрял в това отношение. И бих казал, че този човек може да е любовта на живота ви или една от любовите ви на живота ви, чисто в емоционален план. Но тук по първия въпрос виждам, че като фактическа реалност, например, да подложи една сериозна основа, вие да бъдете истинска двойка в която се бори с трудностите на живота, не само да се обича. Виждам, че този човек има липси, които пречат това да се случи. Но се явява наистина като голяма любов в живота ви. Дали ще е най-голямата, времето ще покаже, но се явява наистина ключов човек.
Ето, The Lovers, мили мой, определено е много силна тази любов и това взаимодействие, но тази любов е свързана с някакво голямо чакане. Изтерзана любов сякаш от чакане, чакане за баланс, чакане за взаимно вземане и даване, чакане за някакви сериозни житейски решения, които очевидно не са се случили и не се случват към момента. Самия факт, че вие сте го отрязали този човек, означава, че това чакане вие сте му сложили край, защото не сте получили равно вземане и равно даване в тези отношения и това ви е изтерзало. Но излиза наистина, че този човек е много голяма любов във вашия живот, изпратена съдбовна любов, т.е. Може да не е човека, който ще остане с вас завинаги, но да е човек, който наистина идва за да ви разтърси и да остави отпечатък, силен и дълбок отпечатък. Пожелавам ви това наистина да не е най-голямата любов в живота ви, въпреки че тук има много силна енергия на огромна емоционална динамика, но очевидно зрелостта, този елемент, който е много важен, за да може една любов да стане практически в живота, да се развие в партньорство, липсва при този човек. Стабилността липсва. И тук много голямо чакане е било и може би вие сте чакали за това равенство, но то не е дошло. Разбира се, през 2021 година енергията е на баланса и на справедливостта, така че ако ви е писано да бъдете с този човек, тук виж през 2021 година се случи чудо. Но нека да видим и нататък как ще се развие енергията в следващите ни въпроси. Липсваш ли му и съжалява ли за разрива между вас? Това, което бих казала, че той още не е в мир и хармония относно това, че се е случила раздялата между вас. Но този човек е с изключително голямо его. Той излиза в енергията на императора с изключително голямо его и навирен нос, ако така може да го обобщим. И може вътре в себе си да се разкъсва и да страда, но външно няма да го покаже това. Този човек мисли за вас, този човек не е в мир и хармония със случилото се между вас. Той се съпротивлява на това. Както ви казах в първи въпрос, той сякаш в един момент иска да дойде и да каже нещо и в следващия момент все едно забравя за това и така се върти в някакъв вид кръг. И го виждаме в енергията на императора. Бих казала, че по-скоро егото му тук го натиска много здраво и много силно. Имаме да фул енергията, той сякаш се опитва да загърби всичко случило се между вас и да започне от начало и да остави конфликтите зад гърба си и просто започне на чисто. Но той може да иска да започне на чисто, но този вътрешен гняв, бунт, съпротивление, мисли за вас, някакси го, то е като нещо, което не е завършено и някакси го човърка това и го гложди и съвестта му се събужда. Не се чувства във форма, определено не се чувства във форма. Липсвате ли му, съжалява ли за разрива между вас? О, мили мой, тая карта колко добре показва. Погледнете пак същата енергия на Five of Wands към Six of Wands, егото. Погледнете тук мъжа и жената как са обърнали гръб един, към, един на друг. Тоест никой не иска да отстъпи, никой не иска да се признае за победен, никой не иска да признае, че има проблем и никой все едно не търси път назад. Но този бунт, тази карта е на Five of Wands, същата енергия. Егото явно и вие проявявате его, но неговото е по-мощно, по-силно, по-непреклонно. И общо взето пирова победа. Всеки се опитва да се покаже по-отгоре над нещата. Но всъщност пирова победа никой не печели.
това, че този човек му е много трудно да влезне в партньорство. Голяма драма му е да влезне в партньорство. Въпреки, че в момента сякаш му се иска, ако няма деца особено, иска да има деца, иска да има семейство, иска да има любов, иска да остави вас зад гърба си. Честно казвам, това, което виждаме, че той може да иска да има деца, семейство, връзка, но както казах и по-рано, има огромни пречки, които пречат това да се случи, които той сам се самосаботира и не може да коригира. Така че, може би и между вас това е бил проблема, че той не поема отговорност или че не сте получили същото отношение, каквото сте се надявали да получите. Честно да ви кажа, той сякаш се опитва да започне от начало, опитва се да намери нова любов, щастие, някаква опора, но го прави по един много глупав и детински начин, който е свързан с егото и който е свързан с това да... Това не случайно излиза и глупака, малко като глупак да си мисли, че някъде там има нещо по-добро, някъде там нещата ще са по-разумни, по-различни, но всъщност проблемът е в този човек, че той по някакъв начин се самосаботира относно връзките и взаимоотношенията. Тук той дори да съжалява, няма никога да го признае, вижда се едно его, което заслепява дори него самия. Опитва да избяга от себе си, опитва се да избяга от собственото си объркване, от собствената си каша в главата. Бих казал, че се опитва да избяга от вас, опитва се да избяга от миналото, опитва се да избяга от отговорността. Така че това няма да му се получи. Колкото и да мисли, че ще започне от начало и нали, едва ли не ще срещне някой друг и там нещата ще се получат, проблема генералния в самия човек. Той се опитва да бяга от себе си и най-вероятно от този тип хора, които по-скоро бягат от разговор, бягат от диалог, оставят ви в изчакване, а всъщност този човек бяга от себе си. Така че мисли за вас определено, дори да му липсвате, а то и в енергията излиза, че той се самозаблуждава, дори да му липсвате, няма да си признае пред себе си. Опитва се да избяга от миналото, от мисълта за вас, от себе си даже се опитва да избяга този човек. Това е, което виждаме и за съжаление проблемът да не се получава между вас, очевидно е една незрялост, която този човек опитва да бори, но не я бори по правилния начин. Ще ви изтегля един съвет, послание на вас относно него и ще видим и последния въпрос, който се отнася индивидуално за вас. Съвет, послание за вас относно този човек. Романс с нов човек. Мили мои, романс с нов човек ще има за вас. Така че, очевидно, и цялата вселена ви съдейства и вие да се откъснете от тази енергия. Имаме романс с нов човек. И сега конкретно ще видим какво предстои за вас в любовта до 6 месеца индивидуално и само за вас, вие които гледате. Това, което виждаме е, че до 6 месеца вие абсолютно гледате само напред в хоризонта, гледате в своето бъдеще и планирате своя живот. Смятам, че много добре ще си изкарате изводите, свързани с тази енергия и човекът, за който правим този ридинг. Както виждаме тук... Вие ще се ще анализирате, ще си вземете поуките и ще имате смелостта, храбростта,
силата, заряда да оставите зад гърба си това, което вече не е за вас. А именно бих казала, че този човек не е за вас и вие ще го осъзнаете и ще продължите напред. Ще имате много така силни знаци от съдбата, които ще ви напътстват, че този човек му е време да го загърбите наистина и да продължите напред своя живот. Judgment енергията ни говори за голяма промяна при вас. Очевидно нов човек, нов романс. Сега ще подчертаем, за да видим повече. Виждаме, че до 6 месеца вие някак си се опитвате да излезнете от миналото, дори да имате избор, сякаш няма да бъдете 100% готови да направите крачката, защото ще бъдете доста пасивни. Сякаш ви се иска наистина някаква нова любов да се появи изневиделица и да ви разтърси, да ви накара да усетите, че точно това е, от което имате нужда. Малко мързеливички ви виждам в следващите до 6 месеца, специално вие. Няма да сте много активни. Наистина, сякаш разчитате Вселената, Бог, ангелите, енергията, съдбата ви да ви изпрати подходящия партньор. И както видяхме, такъв човек ще се яви на хоризонта, дори вие да си мързел и нищо да не правите. Нека да видим. Колелото на съдбата. Както ви казах, дори да си мързелувате, колелото на съдбата, имаме judgment, имаме. Наистина ще се появи за вас нов човек, нов романс. И това ще стане много-много бързо и няма дори да се усетите в кой момент този човек ви е завъртял главата, така да се каже. Явно идва по съдба някой човек към вас и дори вие да не сте особено заинтересувани така да си търсите любов, виждаме, че този човек ще бъде с потенциал за изграждане на семейство и определено ще бъде някой, който ще промени вашата гледна точка и вашето усещане за света и вашите мечти и желания. Така че обобщено бих казала, че до 6 месеца идва нов човек към вас, нов роман, човек с потенциал за връзка и това дори вие нищо да не правите, ще се случи по неведоми пътища. Нека да подчертаем. Край на тежестта, край на студенината, край на миналото бих казала, особено в зимния период, вие тотално ще напуснете зимния период, да кажем, аз до март го броя зимния период, някъде докато започне първа пролет, до зимния период може би ще се опитвате да се откъснете, да преосмислите, да преразгледате тези отношения, да съберете смелост, сила, храброст да продължите напред и да се опълчите на съдбата, както се казва, под формата на този човек, който ви очевидно още може да обичате, но той като не може в физически план да реализира вашата любов, да я заземи в формата на семейство или на истинска връзка, просто любовта остава в сферата на просто едни емоции. Нали? Следващото ниво след влюбването, след копнежа и желанието са да се претвори в физически план тази любов в семейство, във връзка, в общо бъдеще. Но този човек, като не може да го направи, вие ще приемете тази идея. Окей, било каквото било. Малко може да сте разочаровани, отпуснати и да не очаквате нищо ново от съдбата, но очевидно нов човек идва. Ето, вие в същата енергия си излизате, седите си, почивате си, пасивни сте. Малко, то не е тук като някаква мъка да вие, ми малко като ох, омръзна ми вече, сега къде да търся тази нова любов, ами нещо не ми се занимава. Е, така да сте в зимния период, до към март месец, малко да сте...
асоциални, просто деце, но да сте малко дигнали ръце и от любов, и от връзки, от каквото и да било. Но в един момент промяната ще настъпи. Може би промяната ще бъде някъде април, май, юни, по-така топлите месеци, като започнат да стават. При това малко сте мързеливички до към април, до към края на март, до към април. И да финализираме този рединг с послание за вас. До 6 месеца в любовта. Така, това, което виждаме, наистина сте пасивнички. Така го виждам поне до края на март, може и част от април месец. Пасивни сте, но накрая ще се стегнете, ще вземете нещата в свои ръце и ще направите промяна с своя живот и тогава ще се появи този нов човек. Ви излизате в енергията на Count of Coins, което значи, че може би следващите месеци по-скоро ще ви интересуват финанси, пари, работа, развитие и планове за бъдещето, не толкова връзки, но романс с нов човек идва към вас, така че не се отчаивайте, това е което бих могла да кажа. Нека да изтеглим и още едно финално послание за вас, лично за вас от енергията. Очаквай чудеса, заслужи ги романс с нов човек. Ами, мили мои, това са посланията. Очаквай чудеса, заслужи ги романс с нов човек. Така както виждам този романс, някъде пролета, както ви казах, за някой може и по-рано да се случи. Но така, април, май, юни месец смятам, че ще бъде вашето време за романс, за среща с нов човек, за чудеса, след като мине зимния период, в който най-вероятно ще сте по-фокусирани в работа и пари, отколкото в... имате нужда от психологическа почивка и може би чрез работа ще успеете да постигнете своята хармония в емоциите. Така че ви пожелавам успех. Честно казано, тази енергия за този човек в общ план... просто не виждам нещо особено да се случи. Но нещата от живота трябва да се приемат фактите и да се върви напред. Това е истината. Да се върви напред каквото и да се случва. Пожелавам ви успех. Ако това ви резонира, 42-и епизод на любовен сериал, ставете ми коментари, харесайте видеото и ме очаквайте утре вечер с 43-и епизод на любовен сериал и с нова тема, различна и, разбира се, сценаристите отново сте вие. До скоро, Блестлав!